43-годишният психично нестабилен Кевин Нил, подсъдим по няколко дела за престъпления, е убиецът на 4 души близо до начално училище в Ранчо Техама, Северна Калифорния, съобщиха медиите от Татък Океана. Последното дело, по което Нил е бил подсъдим, е за нападение с хладно оръжие, извършено през февруари. Наскоро той е платил гаранция в размер на 160 000 долара и е бил пуснат от ареста. Мъжът е започнал стрелбата недалеч от дома си в Ранчо Техама, след което продължил да стреля на поне още 6 места. Накрая блъснал пикапа си в оградата на местното начално училище, където продължил стрелбата, преди да бъде прострелян и убит от служители на реда. Той е стрелял с полуавтоматична пушка и 2 пистолета. По информация на местни вестници, Кевин Нил е страдал от психично заболяване. Сред ранените 10 души има поне 2 деца. Всички пострадали са били откарани с хеликоптери до близката болница.